Ако апартаментът ти в Airbnb не изглежда красиво на снимки, хората просто ще скролнат към следващия. Дори да е чист, дори да е на добра локация. Защото в Airbnb първото впечатление не се случва на живо. Случва се по снимките. И точно тук един килим може да промени всичко. Ако обзавеждаш апартамент за нощувки, килимът не е просто декорация. Той прави пространството по-топло, завършено и много по-фотогенично. Но има три важни неща, за които хората говорят, когато става въпрос за апартаменти за краткосрочен наем. Първо, петната. Кафе, вино, грим, обувки, случва се. Затова не избирай твърде светъл, пухкав и капризен килим за най-натоварената зона. Второ, поддръжката. За апартамент за нощувки търси килим, който се чисти лесно с прахосмокачка, не показва всяка троха и изглежда добре дори след много гости. Трето, снимките. В Airbnb хората първо не четат, а гледат. Един добре избран килим може да направи хола по-уютен, по-скъп на вид и запомнящ се. Ако апартаментът е модерен и искаш да изглежда дизайнерски, килим тренд с зелено и теракота е много добър избор. Не е твърде светъл, цветовете му прикриват дребни следи от ежедневна употреба, а геометрията прави интериора по-запомнящ се на снимки. Ако интериорът е по-неутрален и му липсва живот, многоцветният абстрактен килим Delta може да издигне цялата стая само с един детайл. Подходящ е, защото шарката не е капризна, не показва всяка малка прашинка и добавя цвят, без да се налага да сменяш мебели и декорация. За по-артистичен апартамент, абстрактният килим Пенелопе с горчица създава много силен кадър. Той е подходящ, защото не е скучен, има абстрактен дизайн с цветен акцент, а релефната му визия прави пространството по-дизайнерско и по-скъпо на вид. А за тераса, антрей или зона, която се цапа повече, бежовият килим Summer е супер практичен избор. Той е тънък и лесен за поддръжка, подходящ е за вътрешна и за външна употреба. А тъй като от плоскотакан полипропилен е по-бюджетен вариант за апартамент, през който минават много гости. Моят съвет – не избирай най-евтиния килим, просто защото е евтин. Избери килим, който изглежда добре на снимки, чисти се лесно и няма да те кара да се паникьосваш след всеки гост. Защото в апартамент за нощувки килимът трябва да работи за теб. Разгледай килими, подходящи за апартаменти за нощувка на Килимикам.bg или заповядай на място във Варна и София.